Здравейте, блуждаещи душички, в необятния YouTube клюкарник. Аз съм Бай Георги, а това е поредният епизод, в който ще излея размисли и страсти върху кадри от Ергенът 3. Ако гледате това видео, но още не сте се абонирали, ами какво чакате? Бутона е ей тук долу. И така, нека не губим повече време, а да се потопим в разсъжденията на влюбените момичета. Здравейте отново, момичета! Здравейте! Не искам да ви разочаровам, но идеята не е да пием коктейли от обяд. Днес ще черпим знания. Това е какво? Ще ви задавам въпроси от обща култура в най-различни сфери. Сега ще се излама като кифладжийки. Що до сега се представяхте все в толкова положителна светлина, та сега ще се изложите за севте. Но нека да дадем шанс на момичетата, за да докажат, че не са просто едни напудрени красиви обвивки, но имат и други качества, като обща култура, например. Изобщо не се притеснявам, аз съм уверена в себе си, не знам, че има богата обща култура и нямам търпение да получа тези въпроси. И за да се справите с тях, със сигурност ще трябва да сложите умните каски. Това отзад ли е отпред? На Мария веднага и пролича, че не е сложила умната каска. А може би водещия трябваше да ги накара първо да свалят глупавите каски. Ето, вече изглеждате доста по-академично. Благодаря. В каските ще наливаме акъл на тези от вас, които отговарят грешно. Че как? Всичките изглеждат като Нобелови лауреати. Стига да се даваше награда за преследване на мъже по гръцки острови. А иначе за акъла един биш вече премиер беше казал: акъл се набива, Томиславе, на умен човек. На прост човек кур се набива. Но да се пренесем вече в същината на играта. И нека да започне играта тъпи и забавни. А ето и първия въпрос. Колко са 7-те чудеса на древния свят? Криси, какъв е твой отговор? 4. Защо? И бързината... Криси в бързината явно е чула, че водещия пита колко са 4-те чудеса на света. Или пък е мислила по-бързо, отколкото водещия говори. И е написала отговора на друг въпрос по погрешка. Кой български автор печели международната награда Букър и какво е заглавието на отличената книга? Тия дето четат книги. По стенанията мога да се досетя, че нито една от девойките няма да успее да отгатне този въпрос. Но нека да видим все пак. Може пък някоя да ни изненада. Обръщайте, момичета. Абсолютен пропуск от моя страна. Кой български автор печели наградата Букър? Голям пропуск, маги. А уж трябваше да си начетена. Но нищо де, сигурен съм, че на другите въпроси ще се справиш. Има и други, които са написали не знам. Валерия е написала котенце. Да не би да е искала да напише котаракът в чизми? Мария залага на Иван Вазов, Надя на Алеко Константинов. Нищо, че и двамата автори са творили много преди създаването на самите награди. Маги, какъв е твой Има отговор? отговор, не знам. Обягнала ми е тази информация, за съжаление. Можеш ли да предположиш кой от съвременните автори би могъл да спечели такава награда? За съжаление, наистина не знам. Как да предположи? Чело е само Пауло Коелю, но той за съжаление не е български автор. Дано има нещо от света на пластичната хирургия, че да блеснат съзнания. Но да чуем следващия въпрос. Посочете едно произведение на Христо Ботев. И нищо не помня. Греда. Тотално изключиха. Пак ли литература, бе? Нямате сърце в това предаване. Обръщайте. Шипка. Отечество. На Барбара е нещо на Сун Цзъ. Васил Левски е изборът на Киара. Криси с тази черна дъска може би залага на Нощем с белите коне. И 3 предположения за майце си. Айде, дайте нещо лесно, излагате жените в национален ефир. Следващият въпрос е: с колко ъта се пише думата кълдаръм? Си еб майката. Обръщайте, момичета. Маги? Да, Права но... си. Наистина Да, верният отговор е с 2 ъта. Каква невероятна граматическа драма, уважаеми зрители! Маги подскача радостно, все едно е защитила докторантура.
Какво ли ще направи, ако отговори правилно на 2 въпроса подред? Сигурно ще напусне предаването и ще замине в Африка да преподава благотворително на клетите неуки сомалийчета. В една ферма има 21 кошари. Във всяка кошара има по 4 овце. По една овца от всяка кошара е избягала. Колко овце са останали във фермата? Чакай, моля? Моля, овце в кошара не коля. Която чула, оставай там празна дъска и хиж да не ти пука. Не сте на държавен изпит все пак. Там сте за любовта. Никой не очаква да сте умни. Давайте, обръщайте. Так му тръгнах да се досмятвам, но добре. Валерия, колко получаваше в училище по математика? 6. И мъжете пак ти пише 6. Браво! Валерия си спомня математиката за 3 клас. Но за нея е нормално. Все пак е била в училище доскоро. Но за съжаление, други не можаха да си досмятват и резултатът е плачевен. Същественото на тази игра всъщност за мен беше който има за конкуренция, защото на мен ми наливаха много сериозно чаша с вода и Надежда всъщност доста така ми наливаше. На Маги и Криси май умните каски нещо са им дефектни. Но пък, който не блести със знания, същността на играта е съвсем друга и въпросът е само средство да изпъкнат важните неща, като кой ти е конкуренция, например. Ники Кънч... така де, Науме, давай следващия въпрос, че момичетата тъкмо загряха. Какъв вид република е България? По история и избори, там парламенти, глупости, хич ме няма. История, избори, мизбори, тинтири-минтири. Абе, какво ги занимавате с глупости, бе? Ало, къде е Сашко? Ай, че са точили езици цяла нощ, за да го лигавят. Вие ги занимавате тук с въпроси. Магдалена, ти какво си написала? Президентска република. Маги, толкова много претенции има, колко интелигентна. В каква среда се била движила. Кой е основният закон в една държава? Криси, твой отговор какъв е? Да, ами аз както казах, в момента наистина едвам стоя буквално, не знам, много ми е затегната каската или какво. Буквално главата ми ще експлодира. Така че, да, отговорила съм нещо, което изобщо няма нищо общо и аз го знам. Аз не виждам обаче отговора ти. Може да ми го прочетеш? Реално това, което е в полза на гражданите. Това исках да напиша, както и да е. О, не. Мен започва да ме стяга главата, а даже не нося каска. Дано да няма много въпроси, още че ще развия хронична мигрена от тази викторина на абсурда. Давайте следващия въпрос. Каква е професията на Георги Парцалев? Това вече е друго. Това вече е друга бира. Един отговор, който Маги знае без да се замисля и отново ще се провъзгласи за професор в къщата. Я да видим дали има някоя, която да е сбъркала. Архитект. Милата. Не съм запозната с името и с творчеството му. Мария. Не знам кой е Георги Паскалев. Сега разбрах, че е актьор. За отговор. Валерия, ти чувала ли си за него? Не. Архитект, физик и напълно непознат за един от най-великите български актьори. Няма пощада за мъжемалачките в тази годишното издание на Ергенът. Нищо важното е да са красиви и да се бутат по-напред коя да седне в скута на Сашко. Знанията са преходни. Днес не знаят кой е Парцалев, утре няма да знаят нещо друго. Следващият въпрос е: коя е най-голямата река в България, която преминава изцяло и единствено на територията на страната? Истината е, че Марица е по-голяма река от Искър. Маги, Да, тежи ли знанието все повече и повече? тежи ми. В крайна сметка той не си търси професорка, надявам се. То вярно, че в България сме 7 милиона философа, ама ако професор се ставаше с елементарни знания, щяхме да сме и към няколко милиона професора, че даже и доктори на науките. Но към пропуските в елементарните познания Маги може да зачерпне и какво е необходимо да си професор. И да, дано Сашето си търси зеленчук с гърди и екстеншъни, че с професорка няма да му се получи. Колко сантиметра има в 1 километър? 10 секунди. Маги, Да, каква е логиката? Сега не с лошо де.
Тя едвам смогна да напише нещо, ти каква е логиката? Логиката е, че се надява Сашето да не си търси професорка и най-вече да не гледа този епизод. Всичко друго е прах в очите, Круме. Какво ще получите, ако във Видин си поръчате любеница? Май любеница бяха такива големи мекици. Точно така, Криси. Едни огромни зелени мекици с червен пълнеж, по-известни в други краища на България като диня. Не знам на вас, но на мен мозъка ми стана на любеница. Не, на мекица, извинявам се. Прихващам и аз от интелекта на момичетата вече. Да чуем и последния въпрос и предлагам всеки да изгледа поне по един епизод на Стани богат. Ей така за профилактика. От чия глава пие вино хан Крум? На кой император? Даже Жокер ви дадах. Откъде да знам от коя глава пие нещо си там? Аз мога да дам още една подсказка. Не от долната глава на Сашето. Давайте, момичета, вие сте. Вярвам във вас. Барбара, какво пише? Шишман. И верният отговор е Ники. За малко. Барбара беше толкова близо. Има-няма за 6 букви се размина. И да видим все пак, коя ще е победителката в това напрегнато състезание, повече приличащо на работен сценарий за филмът от глупав по-глупав. Голямата победителка в куиза Кредисимо игри на време е Надя. Надя печели, сега няма да спре да го изтъква, няма да спре да изтъква, че е най-интелигентният човек в къщата, но не смятам, че е така. Просто имаше късмет. Абсолютно съм съгласен. Знанията са толкова надценени, всичко е до късмет. Валерия просто днес изтегли късата клечка и за съжаление нито една от глупостите, които написа, не бяха верния отговор. Мал шанс. А и в крайна сметка да се надяваме, че... Да се надяваме, че не си търси професорка. Да оставим мисленето на професорите и да се насладим на разсъжденията на момичетата по други, по-важни теми. Ако това, че един човек мисли за своята финансова стабилност, за да бъде по-силен партньор и по-стабилен, с цел да създаде едно силно, стабилно семейство, където няма да има... Абе лошо, когато нямаш пари. По-лошо от да нямаш пари е да имаш и да ги споделиш с човек, който смята, че ги заслужава без да е допринесъл с нищо за благосостоянието на семейството. И Марче, да придобиеш чужда финансова стабилност не е мислене за собствената ти такава. Ако мислиш за собствената си стабилност, ще мислиш с какво ти да допринесеш за нея. Имам предвид, освен очевидните чифтгърди и долна устна като на ожилен лабрадор, де. А няма лошо една жена да иска мъж до нея да бъде материално добре. Все пак аз тръгвам утре да създам семейството с него. В смисъл се роди, ама аз няма да живея навън някъде в люлин панелка. О, извинете ваше украинско ненаситничество. Ама при тези цени на имотите една 400-на панелка в люлин си е $500 000. Аз бих искала да вярвам, че е възможно да съществува любов без всички тези неща, но не, няма такова нещо. Една любов без никаква материална стабилност е много, много лошо. Много сложно да обичаш човек, когато нито ти, нито той нямате. И кое му е сложното? Не е ли това истинската любов? И заедно да осигурите финансовата стабилност на семейството, който с каквото може да допринесе. Другото си има термин, нарича се златотърсачка. Привидно не, но там красиви момиченца правят всичко, само и само мъжът до тях да им осигури финансова стабилност. След това наричат това любов, пускат снимки от луксозни почивки, но мъжът до тях обича така още няколко такива търсачки на финансова стабилност. След това се озовават сами с дете и прилична издръжка. Ех, любов ли бе да я опишеш? Нека се пренесем в малко по-романтичен момент и да оставим за сега Марчето финансистката. Уникално е. Айде да започваме с една чаша вино и просто да се отпуснем изцяло. Уникално е. Валерия изглежда за крехките си години не е вечеряла на брега на морето и попива този момент с всяка нейна кадрица и всеки татус. А Сайшко, ако иска да се отпуснат, да вземе да сипе по едно узо, а не да се лигават с това вино. Излизаш ли често на такива вечери? Не. Ами? Даже да не кажа, че ме е за първи път. Сериозно? Да.
Моите бивши не са много по романтиката. По-скоро са били от типа чук-чук-чао или как? Или са я снимали и са я качвали в нета, за да избухнат снимките. Алек е един искрен, честен, откровен мъж. Знам, че мога да получа опора от този мъж. Знам, че мога да получа много чиста и силна любов. Аз имам нужда от любов, имам нужда от спокойствие, имам нужда от точно такъв човек до себе си. А колко наивно и романтично е настроена Валерия. Я питай кака си Мария. Ще ти каже, че без пари любов няма как да има. Как ще гледате деца без пари? А представи си, че Сашето живее в панелка в Люлин. Ау, ужас! Да не дава Господ, че ще ви се подиграват и бездомниците в центъра на София. Знаеш кой много ме изкефи? Много ме изкефи, че каза, че искаш да имаш дървена къщичка. Защото дървената къщичка е много специфично нещо. И самото дърво ти дава един изключителен уют. Това ти казах и аз. Леле, дървена къщичка. Това е в пъти по-мизерно от панелка в Люлин, бе. Мария, ако го чуе това, ще започне да ходи по вода и ще избяга с писъци от остров Родос. Нека да сменим имотната тема, че и аз се шокирах. Какво ли правят сега с Валерия? Аз наистина просто не искам да си го представя. Надявам се да са просто на вечеря, на дистанция, един от друг. Да са един срещу друг на масата и евентуално да се докосват ръчичките и нищо повече. Мислиш ли? Силно се надявам. Вече почва да ми става горещо. Алек определено ми натисна всичките възможни бутони. Дистанцията е като в претъпкан трамвай в час пик, а Валерия се чувства като асансьор, в който е влезнал 6-годишния Сашко. Демек, натиснал е всичките бутони. Но ако оставим това на страна, колко ли нелепо се чувстват хората в ресторанта на заден фон. Вечерят си спокойно и някакви двама загорели се натискат зад тях, че и ги снимат с камери от няколко ъгъла. Уникално. Брега на морето, Алек, нощта, звездите. Няма как да го опиша с думи. Току-що го описа. Уникално, на брега на морето, ти, Сашето, нощта, звездите. Това са все думи. Но давайте го по-безмълвно. Явно говоренето не ви е силата в момента. Усещам тялото на Алек плътно до моето. Беш, ма колко плътно го усети това тяло? Дали леко така вътрешно го усети или по-отвън беше? Защото според мен вълните не бяха толкова силни, пък имаше някакво по-забележимо движение нагоре-надолу. Но да чуем и от самата Валерия. Начина, по който ме докосваше, начина, по който ме целуваше, не знам вие какво отношение сте получавали от него, но за мен това беше просто върха. За натискането беше ясно, че ще го има, но ми беше интересно. Проникване имаше ли? Може да е имало. Какво? Ето и въпросът, който така вълнуваше всички момичета, че и половин България. Имало ли е проникване? Но отговорът може и да е имало, как да го тълкуваме сега? Може и да е имало, за да остави случката на въображението на останалите и това да ги подразни още повече е едно. Но може да го тълкуваме и като може и да е имало. Обаче Валерия не е усетила нищо и сега и тя не знае. Това не говори добре за Сашето, разбира се, но всеки според възможностите си. Така или иначе, проникването остава мистерия. Ето и поредната церемония на унижението. Този път момичетата са на пижама парти по безгрим. Ах, на какво ли не са готови в името на любовта? Сашето, разбира се, влиза като абсолютно патронче по костюм и чмуне, че момите мръзнат по нощници. Надежда. Надя. Маги. Валерия. Сашко, сериозен като инфаркт и с изражение на опечален вдовец, привиква една по една момите, за да им връчи розата. Човек, ако не знае за какво ги вика, ще си помисли, че получаването на роза ги осъжда на смърт, а не е символ на привързаността му към тях. Коя ли ще е щастливката, която ще грабне последната роза изпод суровият поглед на Сашето? Алек, остана една последна роза
И една последна прегръдка за дамата, която няма да я получи. Какъв е твой избор? Водещия влиза само за да каже на ергенът, че му остава една последна роза и да го попита какъв е неговия избор. Понякога, но само понякога, разбира се, си мисля, че предаването е за хора, как да го кажа, с предизвикателни умствени способности. Но ако трябва да перефразирам думите на Маги, надявам се все пак продуцентите да не разчитат само професори да го гледат. Екатерина. Искам да си тук около мен още доста време. Моля да приемеш и тази роза от мен. С много голямо удоволствие. Еш пъти! Унизителната церемония придобива шокиращо брат. Ако Кяра беше тук, щеше да възкликне. Сега стана мелмак. Не мога да повярвам в това, което се случи. Аз не можах да повярвам, че това наистина се случва. И едва намерих силите, за да направите с няколко крачки, да му кажа нещо. И в същия момент какво да си кажа по дяволите? Аз съм влюбена в теб и ти ми казваш тръгвай. Не мога да повярвам. Сега може би на Мария панелката в Люлин няма да й се стори толкова лоша оферта. Но късно е вече. С Богом, Мария, ти не плачи на тръгване. Скромността краси човек, но за съжаление скромността не е сред добродетелите на Мария. Nevermind. И с този драматичен обрат слагам край на днешния епизод. Както винаги, аз съм Бай Георги, а ако ви е харесало съдържанието, абонирайте се за каналът ми, харесвайте и споделяйте на воля. Оставам линк в описанието за хора, които биха ли искали да ме подкрепят с едно кафенце, за да продължавам да съм свеж и да създавам още такива видеа. Чао от мен и до скоро!